Осигуряване при свободна професия. Доста често с нас се свързват клиенти, които работят дистанционно от България, отдават услугите си за Европейският съюз или трети страни, като САЩ, Канада и други. Питат ни как могат да се регистрират като свободни професии, какви данъци и осигуровки дължат, какво е необходимо да се случи, нужно ли е да се регистрират по закона за данъка върху добавената стойност. Затова правим и това видео, в което ще дадем информация относно осигуровките на свободните професии. След като се регистрирате в регистър Булстат Егнто ви става Булстат, благодарение на който можете да се осигурявате, като така ще запазите здравните си права и ще продължите да правите осигурителни вноски за пенсия. По правило самоосигуряващите се лица внасят осигуровките си за своя сметка, като минималната сума, върху която го правят, е минималната работна заплата. За страната в момента е 780 лева, като от 1 януари 2024 година ще е 933 лева. Ако се осигурявате на минималният осигурителен доход за страната от 780 лева, ще дължите осигуровки. Вариант 1 – 216,84 лева без право на болничен. Вариант 2 – 244 лева и 14 стотинки с право на болничен. Тези суми се определя всяка година и обикновено това става в края на годината. Започната да се осигуряват е след като сте получили своя Булстат и необходимо да подадете в Националната агенция по приходите. При започване на дейността, с която да укажете датата на започване на дейността и вида на осигуряването, след това всеки месец имате ангажимент да изчислявате осигуровките си и да ги внасяте по сметките на декларирани от Националната агенция по приходите. Също така да подавате декларация образец 1, с която информирате за сумата, по която се осигурявате. Вие можете да се осигурявате и на повече от минималият праг за 2023 година. Можете да се осигурявате до 3400 лева, което е максималният праг. За сумите над тази сума дължите 10% данък общ доход. Пример, ако вие се осигурявате на 4000 лева. Имате 25% нормативно признати разходи или 1000 лева, от тях внасяте осигуровки до 3400 лева или 1064 лева и 20 стотинки, когато се извади сумата за нормативно признатите разходи и осигуровките от 4000 1064,20 остават 1935 лева и 80 стотинки. И на тях се начислява 10% данък общ доход или той ще е в размер на 193,58 лева. Всичко това се декларира с годишна декларация образец 6 на Националната агенция по приходите и с годишната данъчна декларация по член 50 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Надяваме се да сме ви били полезни и ако е така, се абонирайте за канала ни, за да следите и другите ни видеа.